Celul offrât atât na premiul tekućem de vitamin C.
wychodzi na Severo. Slika je ona unutar čovjeka slika što neka je kurva, u je ona mu slika. Tamo srce stranu, što neka je raspijate. Za korektno i srpsko navijanje, da ne dobite vaše put i zajedno dole izgledamo terena.
Kapiteno Kapelister, che è nuovo da Marco Rimanie. Kapiteno Kapelister va solo a Kashi. Englezi samo nekakav slobodnih igrate, ne palite.
pokaže председателът на клубът Пелишер. Да молиме да му обезпечиме нормална работа на полицията, защото тя да се отигра ове напревар и да ни помогне да изпълняваме победа на ове напревар. Молиме за ред по трибуните и помощ за нашите играчи да бъде победа. Да наливат бочки, во противно ќе бидат изтерани надвор стадионот. Che prossimo subito la Daita c'è una terra
Nema ništa. A što da pravim, kaj da gi puštam policajcu? Da gi strčat, pa petku si još i urdio se majke. Koji će se potvrti? Ama te razgledam? Ne, koji će nema? Без одобрение полицията не ги върви. Съобщение, негарантирано е резерва, защо текстът би дължен да има. Аз им вика да ги се бъде. Какви е проблем? Положите до декто са нови. Ние всяко случай на коли да покажем. Ви молиме за спортско набиване. С цел да възложиме спортско одружуване на овој надпревар. Со цел да може нашиот Пелистер да настапи на меѓународната сцена и нашата држава да биде признана во меѓународните организации. Как говорим за специалната му жълта, там се спокойка. Чакай. Не, сега забравя, за да забравя само Полицайците да ги тръгнем от този место. А това ако постъпи на това? Не. Така работа. Не мога. Това е толкова голем ризик, че не мога. Полицайците от този няма да